Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Приятно ви е да ви посрещна отново в моята кухня и да сготвим нещо много вкусно. Днес, както виждате, на работния плод имаме само месо и подправки. Така, вижте, това е свински бут, от който ще направим едно сушено мезе, един сушен колбас, който е много популярен. В миналото, сега по-малко. Той се казва дядо или някои го наричат бабек. Какво ще ни трябва за него? Ще ни трябва, разбира се, както вече казах, месото свинския бут. Ще ни трябва червена кълцана сладка чушка, люта чушка, черен пипер, това тук е чубрица, мащерка и най-обикновена сол. Нищо повече. Ще започнем работа, като около 15% до 20% от месото ще смелим на едра решетка. И така, скъпи приятели, 20% от свинския бут, който имахме, смляхме, защото ще ни е нужен в такава форма. И сега останалата част от бута нарязваме на малки парчета, които след това ще видите как ще обработим. Ако има нещо за чистене, примерно тук тези жили, трябва да се премахнат, това не ни трябва и трябва да остане чисто месо. Вижте бута колко е хубав. Ще горе-долу на такива парченца. Сега, скъпи приятели, започваме едно познато от преди упражнение. С сатъра, подложили сме кърпа под дъската, започваме да сечем месото, да му избием миозина и желатина, за да може да слепне. И така вече привършваме с последната порция. Ето вижте какво нещо се получава. Такава една кайма. Сега слагаме всичко в купата на планетарния миксер и там започваме да бъркаме това месо с подправките. Ето какво се получи, скъпи приятели, от нашето месо, кълцано и смляно, след като мина през планетарния миксер. Вижте как хубаво се слепна, как се получи една обща маса, точно това, което ни трябваше. Сега ще оставим месото в хладилника за 12 часа поне да се овкуси, след което ще го пълним. Сместа за нашето дядо, старец и както желаете може да го наречете. Вижте как хубаво се е слепила и сега ще започнем да го пълним в свинските мехури. Започваме да пълним пуските. Почти напълнихме нашата обвивка. Сега трябва да се хване отгоре и така да се мачка, за да може всички празни места да се запълнат с месо. Месото, което слагаме, е доста едро, така че може да останат празни места. Вече е готово. Нашия старец, нашия бабек пълен, където има въздух, имаме с нашите иглички. След което започваме да го месим, така че да може да се запълнат всички празнини. След което ще ви покажа как ще го увържем. Следващото нещо, което трябва да направим, е да зашием отвора. Трябва да премерим колко тежи. 1354 грама. Значи това е днешната дата, 23 октомври, тежи 1354 грама. Трябва, когато остане на 65% от това тегло, може да бъде консумирано. А 65% това е 880 грама. От месото за дядото остана кайма, която напълних в дебели черва, защото парчетата месо са големи и това вече си е абсолютен класически старец. Това ще го нарежем, живот и здраве, и ще го хапнем. По същия начин трябва да съхне, както и дядото. Ето ни, скъпи приятели, след 26 дни при нашата пуска и при нашия бабек. Значи това, което напълнихме в дебелите черва, вече е достатъчно изсъхнало
и може да се консумира. Затова сега ще го опитаме. Вижте пуската, колко добре изглежда. Тя също е позасъхнала. А сега да видим какво сме направили с това, което е в дебелите черва. Нашия бабек. Ето вижте как изглежда. Големи парчета месо. Така сега да отрежем няколко парченца. Може още повече да го валирам, но нямах такава възможност. Ето вижте как изглежда парченцето. Вижте какви големи парчета месо, подправки, хубав цвят, пластично. И сега да го видим как е на вкус. Искам да ви кажа, че е страхотно. Просто заслужава си. Наистина. Просто е перфектно. Наистина е перфектно. Здравейте, скъпи приятели! Както виждате, вече сме при нашата пуска, нашия старец, нашия бабек, който вече е изсъхнал толкова, че да може да го консумираме. Цялото сушене се извърши в рамките на 46-7 дни и сега дойде време за дегустация. Да видим какво сме направили. Така, ще го отрежем първо тук. Ето вижте, има малко, както виждате тук не е достатъчно добре натиснат, но това не е толкова страшно. Така, сега ще отрежем няколко парченца. Той, разбира се, може още да бъде изсушен, но ние така или иначе ще си го хапнем. Сега ще го опитаме. Най-малкото, както виждате, има различни цветове. Червено, сиво и други цветове, което е така, защото не сме слагали никаква химия, без нитритна сол. Ето, да вземем едно парченце и да го опитаме. Махнем опивката. Вижте, иначе е пластично. Искам да ви кажа, че аромата му е наистина божествен. Страхотен аромат. Вижте, само месо. И на вкус е супер. Леко пикантна. Усеща се месото, много отревисто. Подправките, само свинско месо. Мисля, че много добре се е получило. Препоръчвам ви да си направите такава пуска, която да натиснете малко повече, за да не се получат тези празнини. Ако ви е харесало видеото, поставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко, бъдете живи и здрави!